Женен ли сте? Женен съм. Правите ли метрампас? А вие правите ли метрампас? Ко? Не. Бе, не сме сили, бащата е, че... Ананас. Ананас. Yep. Ананас. Я кажи ескимос. Ескимос. Я бухтичко. Бутичка. Бутичка. Ай, мой лък. Я кажи чао. Чао. Вратата е автомат. Абе, сега... Писаме от близнаци чолите, маймуни, косми и прочие. Иво, искам хора са къл, нали? Проси. България, само в Стани богат, ще играем за 200 000 лева. Ето го и въпроса. Той ви вдига кръвното. Масло, овце. Как да бъда само с една, като съм бил в 600 села. Колко? 600 села. I believe I can fly. I believe I... Не пипай котлона, защото е опасно. И си сложих мъничката ръчичка на котлона и тя залепна. Така разбрах костната система, видях къде са сухожилията в ръката. В Америка. No, man, don't go there. В България. Бъри да ти се яви малцата. Само да те гепна, гащите ще цепна. Само да те гепна, гащите ще цепна. Само да те гепна, ръката. Супергероите не съществуват. Тъй като ма гледаш хора на фитнес.